Диани Бойко Неделчев, един нов албум. Какво ще ни кажете за този албум? Еми, това е нашата втора дългосвираща плоча. Тя излезе преди една седмица. На 8 февруари беше премиерата в НДК, фирмения магазин на Балканто. Мога да кажа, че плочата съдържа 15 песни. Песента «Лудовлюбен», която Бойко изпълни, спечели и пролетния радиоконкурс миналата година, първа награда. И за... Честито! Честито, Бойко! Благодаря! Посветили сме тази плоча, както и първата, на нашите родители, пише, на родителите ни с благодарност и любов, тъй като ние много ги обичаме и уважаваме. Да, е много хубаво, наистина. Напоследък, за съжаление, като че ли тази традиция, аз поне също имам една добра представа и много наши колеги, като че ли отминахме малко настрани и производството на плочи, и като че ли всички се насочихме, може би и самите продуценти, и самите автори, и изпълнители, на съжаление да не произвеждат плочи, макар че в цял свят се знае, че плочата си е плоча, всичко друго е комерс, но независимо от това плоча да си остава плоча. И не случайно се казва Майкъл Джаксън продаде N плочи, да. Никой не казва Майкъл Джаксън продаде клипове или пък примерно касети. Но мисля, че това време ще се върне, аз съм за това и за тази традиция. Предполагам, че аз следах вашето интервю миналия път и вие точно в тази връзка говорихте. И така, мисля, че имате още какво да ни кажете, нещо като стил в плочата. Ми Бойко, ако иска да отговоря. Да. Благодаря. Ами, плочата съдържа много балади, преди всичко балади. Има и няколко шлагерни песни. Кои композитори участват? Най-много с три песни Тончо Русев и Хайгашота Гасян, по две песни Мориса Лъжем, един млад композитор Светлозар Атанасов, Христо Петков с две песни, Стефан Диомов и други. И така виждам, че имената са толкова познати на всички нас, които няма нужда от коментар, един доен Тончо Русев и всички други, които чухме. И така пожелаваме успех, предполагам, че и нашите зрители, не само нашите зрители, хората в студиото, аплодисменти за тези великолепни, страхотни млади певци. И така, веднага Диди и Босата. Тайно да бягам от стена. Но имам звезда и тя е лъже.
Страхотни бяхте! Благодаря ви за участието. Очакваме нашия албум. Благодаря ви още веднъж. Аплодисменти! Аплодисменти за тях и веднага Диди и Борсата! С затоплянето на времето ще започне да се търси строителна техника. Изгодни